Добро утро! Намирам се в Кипър. 6 часа сутринта е. Току-що се събудих, защото днес предстои много-много интересен ден, който бих искала да споделя с вас. Обикновено се будя винаги от детето и гледам да си доспя. Всяка една минута е ценна. Но днес се събужда малко по-рано, защото трябва да се подготвя за пътуване, да подготвя и бебето за пътуване, и мъжа, и всички. Ще ходим до Протарас. Ние сме в Никозия в момента. Никозия е столицата на Кипър. А в Протарас ще се гмуркам. Кърки ще гледа бебето. Това всъщност е рождения ми ден, подарък за рождения ми ден, който мина току-що, онзи ден. И много се вълнувам, тъй като аз обожавам да се гмуркам. Вече сме го правили 3 пъти. За мен се казва едва 3 пъти, защото просто се влюбих в това усещане, когато се гмурнеш под водата и се чувстваш толкова малък, всичко изчезва, чуваш само бълбукането и виждаш един друг свят, неописуем, в който ти си просто наблюдател, ти си една част и когато успееш да се слееш във водата с всичко заобикалящо се, наистина чувството е нереално, толкова е красиво. И да, ще споделя днешния ден с вас. Отивам сега да мина през банята и ще се оправяме за пътуване. Не знам дали ще ви бъде интересно, но искам да покажа на тези, на които ще им бъде какво всъщност си взимаме в чантата за бебето. Портфела ми седи тук, но обикновено това са само негови неща. Имаме си контейнерче, което е, разбира се, за дозиране на адаптирано мляко. Имам шише с водичка, ето тук толкова, която е в такъв контейнер, както нарека, който запазва термоизолира, запазва топлината или съответно, ако е студено, хладнината. Имам термос с гореща вода, играчки. Отдолу под играчките трябва да ги изравям те първа, но имам си ето такива еднократни пелени, които са за смяна на памперс, където и да се намираме. Слагам, сменям памперса и я изхвърлям веднага. Имаме си мокри кърпи и ето тук се, разбира се, памперсите, пелените. Тук имам, да, някои мои неща, като крем, слънцезащита, гланца за устни, всъщност не гланца, балсам за устни, някои документи си държа и, разбира се, дрехите за смяна на бебето. Имаме всякъде се чуват разни пеещи неща. Имаме лигавници, бодита, чорапки, малко по-надолу, панталонче, блузка и съм взела, тъй като пътуването е малко по-дълго, една допълнителна турба с нас. Взела съм дреха на детето, одеяло, биберони. Какво може да се крие отдолу, да видим. Да, играчки още, защото ще пътуваме в момент, в който няма да му е време за сън. Това му е любимата играчка, както може всички да си представите. Да, и храненето. Взела съм му едни кашички. Той отскоро започна да ги яде тези кашички, бисквитки. И сега ще извадя храната от хладилника му, която ще приготвя, съм приготвила вчера и която ще заредя тук. И сме абсолютно готови да потегляме. Извинявайте, довиждане. Чао, чао. Искам да се възползвам в това видео да ви споделя за една много благоприятна промяна в рутината ми, която направих с помощта на тези продукти. Това е серията на Nivea. Съвсем нова серия, Derma Skin Clear, която е формулирана с гекулова киселина, с ниацинамид, въобще
Създадена е за проблемна кожа, но както знаете, аз много обичам да ви споделям, че превенцията е най-добрата защита, така че дори да нямате някакви проблеми, тази серия е прекрасна, подходяща за всеки тип кожа, но най-вече за акнеична и склонна към омазняване, към образуване на черни точки, задържане на мъртви клетки, повече така секреция на себум и ще ви покажа сега как я използвам. Като първата стъпка, аз лично обичам да използвам около 3 пъти в седмицата. Това е ето този продукт, скраба, който помага за премахване на черните точки и разбира се несъвършенства, мъртва кожа, излишния себум почиства, но той е с абразивни частици, така че е хубаво да се каже, че не трябва да се ползва всеки ден, защото може да се прекали с него и да се претърка, така да се каже най-просто, кожата. Но пък той от друга страна не я изсушава, много е приятен, като цяло изглежда ето по този начин консистенцията. Върху влажна кожа си се нанася с внимателни кръгови движения. Аз лично обичам да наблягам ето тук около носа, устните, по буските също ми се образуват черни точки, затова винаги наблягам на тези зони, но не трябва да се пропускат и зоните ето тук към скалпа, защото много от вас пропускат тази зона. Аз като специалист, който практикува микронидлинг, съм забелязала именно това. Дори понякога момичетата идват и казват, аз съм си почистила лицето перфектно, нямам нищо, пък аз когато отстраня, тъй като преди всяка процедура съм дължен да го направя, отстранявам ето тук, като цяло навсякъде дезинфекцирам и отстранявам замърсяванията, виждам, че е запазено доста голямо количество грим, особено ето тук към косата, както и ето тук на долната челюст, така че винаги гледайте да почиствате абсолютно навсякъде кожата си и разбира се, този скраб се отмива, след което след него идва време за втората стъпка, която е техният измиващ гел. Измиващият гел може да се ползва не просто всеки ден, а 2 пъти на ден, сутрин при сутрешната рутина. Той е гел с гелообразна текстура, както и вечер при вечерната. Ето по този начин. Не е задължително, между другото, да ползвате винаги измиващия гел след скраба. Това съм забелязала аз, тъй като скраба не оставя мазен филм след себе си, така че може спокойно сутрин да си почистите лицето с скраба, вечер да го почистите с измиващият гел. И както вече споменах, скраба да се ползва 3 до 4 пъти в седмицата. Това е лично моето препоръчване към вас, лично моята препоръка към вас. Винаги не забравяйте шията. Като цяло е хубаво. Какво правя аз, когато влизам да се къпя? Взимам си гела с себе си под душа и винаги почиствам ето тази зона надолу към гърдите, защото там много се подценява. Като цяло зоната е много, с много чувствителна, фина кожа, която е доста тънка и първа показва стареенето, напредването във времето, тук първа се образуват фини линии, така че трябва да се грижим и за тази кожа. Формулата на измиващият гел е с салицилова киселина и ниацинамид, което също помага за премахване на несъвършенствата. Както виждате, той не създава такава твърда, тежка пяна, много лесно се и отмива и оставя кожата чиста, но не с такова чувство на пресушаване, което на мен лично много ми харесва, тъй като много хора си мислят, че кожата им е много суха, а тя всъщност е просто дехидратирана, има нужда от повече хидратация. Този гел не дехидратира кожата, въпреки наличието на салицилова киселина и ниацинамид, много нежно я почиства, след което идва време за единият от любимците ми. Това е тоника от серията. Първо си измивам лицето и ви показвам и него. Така, вече сме приключили с измивните продукти, подсушаваме добре кожата. Един съвет от мен, винаги ползвайте такава кърпа, която се ползва само и единствено за лице, тъй като знаете, че в ръцете ни се съдържат около върху, ръцете ни се съдържат най-много микроби и никога не те гледа ето по този начин кожата, винаги леко с много нежен натиск подсушавайте, за да не се
претърква кожата, да не се наранява и бъдете изключително внимателни в околочната зона. В работния ми Instagram профил имам няколко поста с съвети за грижа за кожата, особено когато има наличие на черни точки и пъпки, всякакви несъвършенства. Следващия продукт, който бих искала да ви покажа, това е тоника. Тоника може да се ползва сутрин и вечер. Аз лично не ползвам тампончета, директно си го изсипвам върху ръката, след което с другата, ето по този начин го разнасям и с леки потупващи движения го нанасям. Няма абсолютно никаква нужда, според мен, да се ползват тампончета, които се изхвърлят и се замърсява околната среда. Хубаво е да се каже, че опаковките на Derma Skin Clear са от 98% рециклиран материал и формулите са веган. За тези от вас, които им е важна тази подробност, ето по този начин не забравяме шията. И сега няма да го нанасим, но ще ви го покажа. Това е нощният пилинг от серията, който отново съдържа салицилова киселина и ниацинамид, но и 8% гликолова киселина, която помага да се получи една такава естествена регенерация на кожата. Той се нанася само вечер, тъй като е нощен пилинг, и аз няма да си го нанасям сега. Сега ще си нанеса хидратиращ крем, след което задължително ще поставя слънцезащита. Моля ви, това е моят апел към вас в това видео. Не забравяйте слънцезащитата. Вече наближават топлите дни. Аз се намирам в Кипър. Моята кожа е много склонна към образуване на пигментации. Особено когато се използват такъв тип продукти, е абсолютно задължителна високата защита от 50-ти фактор. Не го забравяйте, нанасяйте си я, ренанасяйте я през деня и бъдете с прекрасна, брилянтна кожа. Аз се обличам и отивам да правя закуска, защото моите мъже вече са много гладни, както и момиченцето ни. И тръгваме! Да, Свивка. Да, Свивка. Да, е компот. Кой ще ги пере по-стия дрехта си? Раунят. Опа! Айта ти! Давай! Мали ще ни стъпи тока в царево твалято. Кой обича морето, бе? Кой обича морето, бе? Марги да се оправя с него. Натати... Виж го! Натати Гуаро 400! Айде, бре! Айде! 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 Той плува вече, плува! Удар! Шут! Шута ти! Ай!
това беше нашия прекрасен ден в Агия Напа. Много хубаво се изкарахме. Даже май хванах малко тен. Нямам думи да опиша преживяването под водата. Обожавам го, много ми харесва. Препоръчвам го за всички, които смятат, че могат да се справят, защото аз лично имам клаустрофобия и за мен в началото е малко стресиращо, докато се климатизирам под водата с цялото оборудване върху гърба ми и още повече коланите, които стягат. Може би те са ми най-големия проблем. Всъщност, тежестите, които се поставят около кръста и въобще много е различно под водата, но е много-много хубаво. На всички ентусиасти го препоръчвам. Това е четвъртото ми гмуркане и днес говорих с инструктора, с който се гмурках, как се получава сертификат, тъй като те са инструктори от ПАДИ. Може и да се премисля да отида да си изкарам един сертификат, защото с него може да се гмуркаш доста по-дълбоко. Те са на степени, но няма да навлизам в подробности, за да не ви отекчавам, защото наистина много ми хареса и искам да ви предам цялата тази енергия и емоция, която изпитахме заедно днес. Бяхме на плаж с Георги и Георги и малкия. И въобще много е хубав Кипър. Ако имате възможност да дойдете, ви го препоръчвам не в най-голямата жега юли и август, но да кажем юни, септември, дори и октомври са прекрасни месеци, в които може да посетите Кипър, Агия Напа, Ларнака, Лимасол, въобще където пожелаете. Надявам се, че съм ви заредила поне малко с моята енергия и разбира се, не забравяйте, че красотата на всеки човек извира отвътре. Чао от мен!